И здравейте хора, аз съм Павел и в днешното видео ще играем Brawl Stars. Знам, замряла игра, но не ми дреме. Така, сега ще играем с участник Самуил. Здравейте, да. Ари, ти ми каза с повече чувство, дай сега. Здравейте хора! Аре, бе! Същото видео, сега играем. Добре, че играем Brawl Stars. Мисля директно да почваме с шоудаун. Окей. Хубаво. Добре. Правим се на генгста шит хора с най-яките скинчета. Да. Защото иначе ще сме големи ботки. И в днешното видео горе-долу ще гледате как губим. Да. И сами ще се опитва да не псува. Сами го няма. Тук е. Да. Койно. Все още. Докато не е умрял. Все още. Това се очертава да е много кринджаво видео, май. Не бе. Здравейте, аз съм от Cringe News и сме готови да ви приемем в нашата фирма. 10 лева на най-кринджавото видео. Или повече. Не знам, или по-малко. Ние все пак сме бедни, какво искате. Убих Лили. Браво. Едгар, чуела ми, бе. Аз отивам да трепа един гейл. Какъв? Гейл. Не! Минус Едгар. Ой, как го нацелих хубавко. Не! Лили? Умрях. Не. Не е Лили. Не. Тя е слаба, аз я обичам. Ма тя е на 0 пауъра. Да, ама ще притисне въгъла, внимай. Знаеш ли колко ми дреме? Ще ти влезе с гаджет. Добре, няма да ти влезе. 3, 2. Да му влезна ли на гела? Аз ще му вляза, че малко. Да, ти му влез, аз ще чакам. Имам супер. Хало, мото. Даже успя. Не! Въй, бягай! Не! Бягай, бягай. Бягай за живота си, брат. Бягам си за живота, бягам си, брат. Бягам! Ела, моето момченце. Ела тука. Прибирай се. Лош вълк, ела тука. Ела, моето момче. Пак сме спочи. Прибирай се. Вълкът и котката са приятели, много сме. Brawl Stars много сте логични. Някой да им го предаде това. Да. Ако някой познава лично някой от фирмата Brawl Stars, да им пише, че голяма Supercell логика. фирмата. Той е малко Supercell. тъпичък, да. Не му обръщайте внимание. Аре, ей! Умряхме, браво. Добре, това не беше толкова силна игра, но все пак, мисля, че добре се справихме. Дай, говори малко по-силно, защото си глух. Защото хората ще си помислят, че имат проблем с уха. Добре, да се го помисля. Ей! Така. Добре, аз ще оставам с Рико, ай на шоудаун. Дай някои са по-слаби купи, защото ще ни прибият. Аз съм с Корделиус. Да си взема ли один Корделиус? То аз не мога. С по-слаби купи викаш, а? Да. Да, добре, Браwl. Добре, хубаво. Ще играем Brawl Ball. Не, те не чуват хората, те са глухи, те не те чуват. Тихо е. Да, този мап е перфектен за Морчис. Ма не, дай някой по-слаб. Сега доволен. Не. Не му цъкнах бутона нареди. Успокойте се. Не бях аз. Хич не ми цъкна бутона. Не. Този мап беше по-добър колт обаче. Чак, сега ли го съзна? Добре. И ме замръзих. Не ме замръзих. Ти защо се вреш там, където не ти е работа, мой? Аз си гледа работата. Специална. Колко специална работа. Стример. Аре, бе. Мару. Вкарахме. Знаеш. Аре, бе, мен ме замразиха, аз ви поех целият демидж. Какво? Аз ви поех целият демидж, Бях на 100 кръв. Докато... браво, спаси ни от парани. Сега аз да спасявам от него. Умре. Спасяваш, не ти спасяваш. Дали вкарахме го мукваме? Спасяваш, ти спасяваш. Какво спасяваш, никой не те знае тебе. Аз май съм първи гост на това. Да, здравей. Не си. Браво.
Но е доста друго. Да, ама те са си правили фейс ревю, не като мен. Да знаете, малко е грозничък. Не му вярвайте, аз съм холивудска звезда. Холивудска, ама от букука. Допреди малко ми показа къде живее. Той лъже, живее в Букулка, той така. Аре, бе! Какво аре, бе? Ти сам го каза, стига се лъжа. Кой го е казал, бе? Ти каза, ето тук Нямаш живея аз. доказателство. Нямаш доказателство. Да те бях снимал. Да беше, ма не ма. Аре, бе! Аз тук цепят се докато се живяваш на моби. 8-bit gold. Се казва това другия. Значи е гати бот. Да, нали? Кой мисли, че 8-bit е добър? Явно той. Значи, гле. Да не кажа друго. Умрел е. Трябва да държим още малко и... Няма... Окей, добре, спаси работата. Само да си държим 20 секунди без те да ни вкарват гол и сме добри. Аня. Лан тапна на някакъв. Може би, защото бях на една плунка, но това вече е друг въпрос. Една плюнка живот. Няма нужда да уточняваш. Хората не са толкова смотани, за разлика от някои други. Ей! 4, 3... Не, ти сериозно. Не. Една секунда да беше изчакал. Не съм виновен аз. Не говоря на теб, говоря на шматката. О, супер. Ай, паричар! Умриле! Паскам! Не мога, не ме е толкова сренджа. Опа, грешния пин на 100%. Победа! Върнахме си купите. Старо дропче отваряме. Супер еар. Епик! Епик. И ми се пада най-тъпия пин на гром. Аме, не е реал. Да, 50 монетки. Браво. Защото що не? Да, защото Намали малко скоростта, ма! Уей. Тъй, добре, Айде да правиш видеото дълго. Аре, за толкова трябва да е. Дълго. Ще се караме извън кадъра. Да. Сега, дано да са съпаднали някои слаби. Но, обаче той като гледам много неща. По-скоро ние сме слабите. Да, О, не, нашият е добър. Рандъмът ни е добър. бъзът е добър. Така, скуйкът именно на един хит, обаче. Ама разбира се, скоро да би не умра. Кордилката нищо не направи, Корделиус. Бягай. Наш. Нашият умре. Ехе. Не една плюнка беше, ама както и да е. Бягай. Аз ще оправя. Не, аз Какво правиш? не знам, исках да рикошетвам, ама... Да рикошетна. Нова дума в български език, много съм добър. Да. Даже затова имаш тройки под български. А той е шестици. Не го слушайте, той си има само двойки. Аз си гледа работата. Не съм аз. Давай, можем да стане. Добре вече. Те сме направиха на куче закуска. Аз съм на плюнка. Нама ли скоростта, ма? Тук някакви ненормалници Карат с 300. по-скоро са 2 км в час. Айде сега. Обяснения. Павеле! Прави. Аз ли съм виновен? Той ще е в кейпулете секунди. 3 секунди, Сменяме мода. Какво е това, Mirror?
Айде на нокаут. Хубаво. Аз съм с Пайпър. Аз също ще съм с някой друг. Аз ще съм с Лили. Лили. Сега, аз ще съм с Лилито. Тъй. Почнахме. Те нали са сладко на видео. Спайкът е без име, добре. Значи е ботка. Ботовете са по принцип. Бот едно Бот 2. и бот. Има и бот, има и много повече. Това вече е друг въпрос. Умрел е! Минус един. Вай, на 20 кръв съм, бе, брат. Браво. Аз не пък щяха да ме убия. На кой му пука? Играя с Kingpay to lose. Така, Нашия те притиснат. Куик. Не избяга, мамка ми. Ауей! Знаеш ли, че мога да те банна заради силата? Ара, На малко е. тук ли не? Ето го тук, оставя го на един хит стон. Какво правя за Бога? Не се знае. Набих му много в началото, така че... Тъй, добре. Първи рунд взет. Още един и печелим. Хе. Много насериозно се заеме и влезе. Малко по-предпъсливо играем. Няма пък да ми кажеш. Умрил е, свинен. Това е също. Май ще загубим този рунд. Това рунд може да го загубим, но другия не се знае. Сега чака да ме притисне оная порадняна, как се нарича. Зоната. Я знам. Отровата. Зона. Газът. Газът не съм казал нищо друго, освен газът. Клъче! Ще направя. Какво клъче? Какъв клъч? Как да ти кое? Елате ми мой. Стига им се захвърля, много сериозно се захвърля. Мислях си супер, бе. Браво, наистина. Да, колет малко почва да ме дразни. Давай, удари. Аз съм Сайпър. Аре, бе. Вай, на една плюнка живот съм. Дай. Не, аре, умри. Ужас. Брат, много е тегаво. Убиха. Браво. Пайпърката. Пайпър. Аз съм с пауър. Чакай, плувайте си, защото тя може да ме лантапне, ако сме на към 3000. Влизам тук. Окей. Това беше напечено малко. Добре сме. Добре. Ако спечелям още 2 игри, аз ще отварям Pumpkin Box, така че... Еми хора, това ще е края на днешното видео. Надяваме се да ви е харесало. До следващото видео. Чао! Не забравяйте да оставите лайк и да се абонирате. Ай!